за младоженците, за чорбажите, за сватовете, за всички гости. Пайровено ми дошлания, по тяхно желание. От чичото маско специално и чината за новото семейство и за всички гости. Oh,
400 лева за оркестъра, за живи и здрави! После ти кажем. Thank you.
Thank you.
Принцесата, това е Мирчо, Мирчо и неговото семейство подариха 750 евро, това са 1500 лева и от вчера до сега близо към 500 лева дава на оркестъра. Да е жив и здрав и те обещавам да миниш по-тънко на сватбата, като дойдеш до мен за децата. Може и абитуренска, няма значение. Що и да идваш и оправяме положението. И така сега бабата. А, загуби сте, така, добре. Значи 1500 лева дава бабата Чичето с цялото семейство и 500 лева от вчера до сега на оркестъра. Бабата даде 1500 лева и Хамър, 1200 лева плати за Хамъро. А и сцената плати 1500 лева. А, така. Значи 1200 лева Хамъро, 1500 лева сцената и 1500 на малото семейство даде и 500 лева върха за оркестъра. Да са живи и здрави!
А сега, ако обича Мухамед, има ли само да питаме дали има още забрания за червъжите, за младоженците, за сватовете и за всички гости? Продължаваме Кючека, шампион. 20 точки за оркестъра, са живи и здрави. Специално! Ти са баба Гюнка, като жрица!
Кино и Ваня Сабари на младоженците 500 лева и 250 евро и един златен пръстен от Зоя и Одеси, който се намират в Кипър, да са живи и здрави. И от нас Кокаралята 200 лева за моето семейство, нека да са живи и здрави.
Thank you.
сватовете и за всички гости, да са живи и здрави. Шефа, песента Бяла роза на Славка Калчева. Я шабе на море.
за неговото семейство, за неговото съпруга.
Добита по тежки плоти, да пресрещне своя си, то чаша вино да попие в остари мъжки времена. Oh,